Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес ще бъде слънчево, с повече облаци в следобедните часове, но с малка вероятност за валежи. Максималните температури ще са между 13 и 18 градуса. Вятърът ще е слаб, в източна България по Черноморието умерен от север. В планините облачността ще е промелива, често значителна, но и там ще е почти без валежи. Повече слънчеви часове ще има над масивите от западна България. Максималните температури ще се повишат и в курортите ще са между 4 и 6 градуса. Ще дух умерен северен вятър. Повишението на температурите ще продължи и през следващите дни, но времето ще се задържи твърде променливо. През почивните дни валежи и гръмотевици ще има главно в западна България, а в началото на новата седмица на повече места в страната. Такава е прогнозата за времето. Успешен ден!